силни градушки в половин България. Прокуратурата се самосезира, след като нова показа как напълно здрав човек получава ТЕЛК решение. Търговската война срещу китайския гигант Huawei ескалира. Засегнати ще бъдат клиентите на компанията в целия свят, включително и България. Френската кинолегенда Ален Делон със Златна палма в Кан за цялостен принос в киноизкуството. Новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централните новини на Нова. Здравейте. Мощни градушки в половин България. Насъжденията в десетки населени места в северо-западната и централната част на страната са унищожени. На места ледените късове са падали в продължение на 10-15 минути. Пострадаха села в Плевенско, в които само преди седмица буря отнесе покриви и изкорени дървета. От най-засегнатите райони в Монтанско и Плевенско сега репортерите на Нова. Първо към Мартин Георгиев, който се намира в плевенското село Морава. Колко големи са щетите при теб? Да, здравейте, село Морава. Той е в полезрението на Свещовска община. Сега ще видите. Улиците се превърнаха в реки. Асфалтът е отнесен. Тук говорим вече не само за градушка, но и за порой, които нанасят щети на инфраструктурата. Лоша новина и за пътуващите по железопътната линия между Левски и Свищов. Тя отново е спряна и затворена за движение. Локомотивният машинист преди минути разбрахме усетил нетипични вибрации и върна пътниците отново на гара Морава, които бяха транспортирани. А село Морава, помните, в петък ви го показахме, беше ударено от градушката, повечето после ви бяха унищожени, сега за жалост те са наводнени. Изключително тежка ситуация, не само тук в Деляновци, в селата Вардим. Въобще ситуацията в Свещовско е критична. Заседават кризисните щабове и оглеждат какво се случва, за да знаят какво да предприемат, тъй като дъжда спря буквално преди минути. Очаквайте подробности за щетите в Свещовско в късната ни емисия. Мартин Георгиев от търновското село Морава. Благодарим. Сега към щетите в Монтанско. Биляна Борисова е в едно от селата, където градушката унищожи продукцията на хората. Биляна, към теб. Здравейте! Това е останало от 5 часа вече след опустошителната градушка тук в Монтанското село Горна Вереница. Ледените късове са падали в продължение на 30 минути и са унищожили градините на хората. Можете да видите тук картофите на тази жена са сравнени с земята, както пипера и доматите. Това всичко е в всички градини тук в Монтанското село Горна Вереница. Градушка с големината на лешник и силен дъжд засипаха след обедните часове монтанското село Горна Вереница. За минути трудът на хората е сравнен с земята. Това повече няма да стане. От градината на Параскева ще оживеят само стръковете зеленчуци в малкия и парник. Картофите, горе домати, пипер, всичко е край. Няма, трябва наново всичко да се пресажда. Колко ви властари огромни са и ги е прекършило с грозата потеха. Градината на Бисер също побеляла от ледените зърна. И пипера е до земята сравнен. Е там доматите, които са насадени, всичко е повалено. Богдана Денчева пък изпрати снимка от градушката ударила Ловеч. Кадри от побелели пътища се появиха и от главния път София-Варна край български извор. Лошото време не се размина и без пътни инциденти. Една жена загина при катастрофа между Монтана и Берковица. Други двама са ранени и са настанени в болница. Челният сблъсък станал на завой. От Агенцията за борба с градушките в Монтана казаха, че са изстрелвани ракети към облаците, но това село не съвпада в обсега им. Биляна Борисова, защитите от последната градушка, благодарим ти. А след разследване на Нова, прокуратурата започва досъдебно производство за издаване на фалшивите украшения. Разследването на нашия колега Марин Николов продължило 9 месеца, показа как напълно здрав пациент получи епикриза за тежко заболяване и процент инвалидност, без дори да е ходил на лекар. Схемата са замесени няколко лекари с различни специалности и посредници. Продължението сега. Напълно здрав мъж се здобива с диагнози за глухота и епилепсия.
без да е виждал лекарите и те него. Посредникът е кака Вили. Ало, доктор Чингалов, аз съм Величка. Как си на работа днеска? До 5:30. Е, това е от Пловдив, където ти показах. Месеци по-късно, на базата на тези и още неверни документи, бе издадено ТЕЛК решение с 35% инвалидност. За него не се полага пенсия, но схемата е подобна и при фалшивите инвалиди, които получават помощи, признават лекари. Включително и препоръчаният личен лекар в историята ни. Цялата махла там са с депакини, а обаче не ги взема. Депакин? За гърчове, за припадъци. 500 мг най-редовно. Да пиша, вие го правите, съмнявате се, ама пак го правите. Ама аз винаги съм казвала на колегите. Значи, тези специалисти какво правят? Така ли не виждат, че този човек не е с това? Но тя донесе ли ми документа? Няма начин да ни го напиша. Лах ще ме накаже, ако нещо лъжа. Не съм свикнал да лъжа. Останалите лекари издали документи за нереалните болести и отрекоха да познават Величка. Тази жена, дали я познават? Не. Каза се Величка. Изобщо. Кака Величка, и викате. Не. Накрая самата кака Вили не бе открита за коментар. По случая се самосезира прокуратурата в Хасково. Иззета е или е предадена доброволно и документацията, както от дома на посредника, така и от част от лекарите. Разпити на свидетелите, в това число и част от лекарите. Разкритите от екипа ни злоупотреби са основно на етапа по набиране на документи преди явяването на пациента пред ТЕЛК. Самите ТЕЛК комисии не носят отговорност за тяхната истинност, защото не преглеждат пациента обстойно с апаратура на място. Това дава почва за злоупотреби, твърдят юристи, лекари и хора с увреждания. В същото време, новата наредба, приета като мярка срещу фалшивите телкове, урязва пенсиите на много истински болни, твърдят майки на деца с увреждания. Съгласни с тях са и от Българския лекарски съюз. Къде е електронното здравно досие? Мисля, че трябва най-накрая да се зададе възможност за обективна преценка на здравословното състояние на българските граждани. Има ли субективен, но начин на мислене, на преценка, винаги може да имат грешки, волни или неволни, които да доведат до сбъркване на ситуацията. Не може само на лекарите, които участват в този процес, да се вменява вина. Те не всички са такива. Говорим и за малък процент. Нека се съгласим с това. В никакъв случай той не е огромен. Явно тази наредба не работи и трябва да бъде основно и кардинално преразгледана. За новините на Нова, Марин Николов. На фона на това от Националния осигурителен институт отчетоха, че пенсиите за инвалидност са намалели, но незначително, с 0,2%. По-значителни са разликите при новите пенсионери с ТЕЛК. Ако през последното 3 месечие на 2017 са били над 10 000 души, то през същия период на 2018 са около 6500. По-малък е и броят на хората с възстановен и с възстановени ТЕЛК пенсии след преосвидетелстване с около 8%. През последните месеци на 2018 влезе в сила спорна промяна за определяне на трайно намалена нетрудоспособност. С нея държавата искаше да се бори с фалшивите телкове, а пациенти се оплакаха, че новите правила са в ущърб на нуждаещите се. И още днешния ден търговската война срещу китайския гигант Huawei ескалира и ще засегне клиентите на компанията в цял свят, включително и тук в България. Google обявиха, че спира достъпа на устройствата Huawei до някои от актуализациите на операционната система Android. Причината – наложените санкции от Съединените щати. И какво означава всичко това за хората, които имат телефон или пък таблети на тази китайска компания? Ивомира Пехливанова. Повече по тази тема. Здравейте! Конфликтът между Пекин и Вашингтон ескалира още миналата седмица, когато телекомуникационният гигант влезе в черния списък на щатите с вражески фирми, на които се забранява достъпа до американския пазар и правенето на бизнес с американски компании. Официално съобщение от Google признаха, че са започнали да изпълняват заповедта, а това означава, че от бъдещите продукти на компанията ще изчезнат популярни приложения като пощата Gmail, каналът за видеосподеляне YouTube и браузъра Chrome. Потребителите няма да имат достъп и до онлайн магазина Google Play Store. Промените обаче няма да засегнат настоящите притежатели на китайските устройства. Те ще продължават да получават всички услуги, както и последните актуализации по отношение на софтуерната сигурност. В това число ще влизат и смартфони и таблети, които все още са в наличност на пазарите в световен мащаб. Вече трета година смартфонът в джоба на Тодор е Huawei. Спира се на него заради операционната система Android.
Има два големи софтуера за телефон, съответно избираш си дали да си на един или на другия. Трети вариант за Тодор е немислим при покупката на нов телефон. По една случайност вчера, понеже вече старте модела, погледнах да видя какви нови имат точно Huawei. И тази сутрин видях другата новина, че Google спира да комуникира с тях. И малко съм разколебан. От Huawei били подготвени за подобен развой на отношенията с Америка, твърдят IT-експерти. Затова от години разработвали собствена операционна система. Това обаче крие риск от бъгове, а дори и с нов софтуер устройствата няма да имат възможност да теглят приложения от онлайн магазина на Google. И независимо каква операционна система ще разработи Huawei от тук нататък, ако тя не бъде сертифицирана в САЩ като безопасна, няма да получат достъп. Това е идеята. В официална позиция от Huawei заявяват, че марката има значителен принос към развитието на Android по целия свят и един от ключовите глобални партньори на Android, което е в полза на цялата индустрия. Китай рядко предприема радикални стъпки във външната си търговия, твърди предприемачът Цън Цон, и очаква, че страната му ще запази дипломатичния тон. По време на преустановяване на това напрежение е по-добре и за двете страни, повече за Китай, разбира се, тъй като тя може да си позволи да чака и докато чака да губи. Не изостряне на конфликта, а дълги преговори между двете страни ще решат бъдещето на телекомуникационния гигант. В Китай президента мандата му е по-дълъг от американския, така че това е една предпоставка просто да си изчака, може би да дойде следващия, който евентуално да бъде по-предразположен към Китай. Само преди година, отново заради санкции на американското правителство, друг голям китайски производител на телефони беше изправен на ръба на фалита. Политически новини. Бойко Борисов няма да подава оставка, какъвто и да е резултатът от европейските избори в неделя. Това обяви премиерът 6 дни преди вота. Борисов съобщи още, че програмата за саниране ще бъде подновена следващата година. Премиерът Борисов попари очакванията за оставка на кабинета Борисов 3. Това заяви самият той по-рано днес, като не изключи възможността да поиска още оставки в кабинета. И преповтори, че очаква от опонентите си компромат в стил Костинброд по аналогия на 2013 година. Аз съм си говорил пред партията вчера да се наштрек те. Не е ваша работа. Ще видиме. Вчера съм говорил на 15-16 хиляди души. Така че да имат представа. Днес по време на обиколката си в Пазарджик премиерът обяви. Програмата за саниране ще се поднови следващата година. В момента се търсил подходящ модел. Когато работеше и виждате разликата между санираните и несанираните блокове, тогава всички си мълчахте. Не? Това е като за Коледа и Великден, когато даваме по 50 милиона за пенсионери. Мислиме за следващата година какво да правим. Пазарджик министър-председателят присъства и на откриването на предприятие към автомобилен завод. Той ще осигури нови над 1000 работни места. Обиколката на Борисов продължи с инспекция на пътя между Асеновград и Пловдив, а 10-километровата отсечка беше разширена, за да намалеят катастрофите. А гледай каква красота, а? Помниш ли какво беше? И препотвърди, тол система трябва да има, за да се поддържа пътната мрежа. Няма как за 10 евро да минаваш България с тир. Няма друга такава цена. Виждате. Нашите българи, като отидат в Гърция по 200-300 хиляди на празник човека, всички на границата, 5 евро в едната посока, 5 евро в другата. Така че, тук дори кмета от БСП ще ви каже, без пари, без такси, без данъци, нищо не може да се направи. 20 милиона лева отдели държавата за изграждането на обходния път на Поморие, което стартира. Очакванията са лятото да се облегчи трафика между Бургас и Слънчев бряг. Междувременно в късния следобед Борисов посети 11-километровото разширение на газопреносната мрежа от турско-българската до българо-турската граница, част от газов хъб Балкан, което щяло да спомогне за енергийната диверсификация на страната. Среща на високо ниво в ДАНС заради офшорките на политиците. Съвещанието е било посветено на поисканата от главния прокурор информация за несъответствие в имотното състояние на лицата, които заемат висши публични длъжности. На срещата са присъствали шефът на ДАНС, главният прокурор, вътрешният министър, шефката на НАП и шефове на други служби. Българи в престъпна схема за производство на нелегални цигари в Испания. Нелегален тютюн за 6 милиона и 500 хиляди евро е конфискуван при разкриване на групата. Задържани са 22 души, трима от тях са българи на ръководни позиции в престъпната схема. Машините, консумативите и тютюнът били внасени от България в Испания. По неофициална информация, българите са бивши служители на фабрики за цигари у нас и са специалисти в производството на машини за цигари.
специално оборудван цех, тютюнът е бил пакетиран и пласиран в Германия и Великобритания. Работниците живеели там и били държани изолирани от света. Единият от българите контролирал дейността им. Спечелените пари са били изпирани през различни фирми, влагани в строителството на луксозни къщи, на жилищни сгради у нас и в Испания. Акцията по издирването на беглеца в Костенец продължава вече 11-ти ден. Полицията не успява да открие Стоян Зайков. В събота беше намерено вероятното оръжие на едно от двете убийства, станали в града през последните дни. В издирването се включи целият ресурс на МВР. Кучета, дронове, термовизионни камери и високопроходими автомобили, но за сега резултат няма. Сигнал за полицейско насилие в Плевен. Мъж е с счупени ребра, с контузии по тялото след ареста. Според пострадалия, полицаите са го били пребили. Според униформените, той е бил агресивен, оказвал е съпротива и дори се е наложило да извикат подкрепления. А един от полицаите е пострадал леко. Репортаж на Мартин Георгиев. Това е Росен Кирилов от Плевен, криминално проявен с много регистрации в МВР. А това са следите от полицейски палки по тялото му, след като мъжът бил задържан с нощи. Причината за ареста – слушал силно музика в 3 през нощта. Идват полицаи, намалете музиката. Окей, казах, намаляваме, спираме. Пуснах ми с телефона, след 10 минути се връщат на хубавото навътре. Еми тука ме биха, в полицията ме биха пак. Еми тука го биха около 10 минути. Нямам представа, тук изгубих съзнание даже. От полицията обясниха, че патрул на два пъти е бил в дома на Росен. Първо бил предупреден устно. Втория път обаче се е стигнал до употреба на сила. Той пак си продължи с неговата си теза. Какви сте вие? Започна да ни обижда, помяри, простаци. Не сме били никакви да му кажем какво да прави. Стана агресивен, при което аз го дръпнах да излиза навънка. И да излиза от къщата навънка. При което той посегна с имрук да ме удари. Аз се защитих с ръка, иначе щеше да ме удари в лицето. И той ме удари в ръката. Разкъса служебния ми отличителен знак, при което бяхме принудени да използваме физическа сила и помощни средства, палка по образец. Росен има рани по цялото тяло, има изчупени ребра. Семейството му не вижда вина в него. От тук нататък ще си търса правата. Защото това да ни се случва. Защото За истината и да кажа, че ние сме виновни. Все младсинствата са виновни. За какво? А полицията е докладвала случая на прокуратурата за неподчинение при арест. Събирате всички документи относно фактическата установка и действията на служителите, като събраните материали ще бъдат докладвани. Кой кого е бил и нападнал, трябва да стане ясно до 2 месеца. Еколози ще изследват качеството на въздуха в София. Това реши и съдът по делото срещу столичната община. От гражданската организация Група за чист въздух изразиха съмнение в безпристрастността и обективността на експертите, които ще бъдат назначени от Екоминистерството. Причината е, че и Министерството, и столичната община се управляват от една и съща политическа сила. Поискана е и медицинска експертиза, която да даде заключение за вредата за здравето на гражданите. Ние не искаме никакви обезщетения от страна на столична община. Искаме да се преустанови замърсяването, доколкото то зависи от столична община, зависи доста. Искаме да се предприемат мерки, с които да се компенсира това, че гражданите толкова дълго време дишаха мръсния въздух. Например, да се субсидират прегледи при пулмолози, алерголози и така нататък. И също така искаме да се установи, че от 2015 до 2017 година е имало замърсяване на въздуха по вина на столична община, което ще даде възможност на всеки гражданин, който прецени, ако желая да си води дело за обезщетение срещу столична община. Производители на зелена енергия заплашиха да блокират гранични пунктове и демонстративно да унищожат една от ВЕИ централите. Причината. Според тях имало злоупотреби в сектора, цената плащали пък хората. Отговорът на министъра на енергетиката е, че ВЕИ-тата са ползвали двоен тип финансиране, срещу тях са и работодателските организации. Още миналата седмица представителите на малки зелени централи демонстрираха своето недоволство. Причината – искат по-добри условия. Ние работим 3 пъти под себестойност. 4 години. Проблемът идва от поправка в закона за енергетиката. По думите им, тя удрела фирми, изградили централи по определени схеми с европари. Този тип производители на електрическа енергия са ползвали двойно финансиране. Веднъж от Държавен фонд за земеделие и веднъж
финансиране чрез преференциална цена. Няма двойно финансиране, с каквото ви облъчва госпожа Петкова. Европа отдавна не е чула. Да се надявам, че скоро ще ни чуят и нашите европейци в кавички. Европейската комисия счете, че това на практика представлява свръхсубсидиране. ВЕИ-тата са готови и на крайни действия. Засегнатите от своеволието на КЕВР и Министерство на енергетиката ще пристъпят към гражданско неподчинение и унищожаване на фотоволтаична централа. Смятаме да затваряме пътища. Подобен тип протести са абсолютно неоснователни. Според малките централи, в крайна сметка всичко щяло да излезе от джоба на потребителите. Няма как да бъде толерирано двойно финансиране. Това просто съм категорична. Държавата вече получи подкрепата на всички работодателски организации. За някои от инсталациите бяха дадени преференциални цени, порядъка на 20 пъти надвишаващи изкупните цени на АЕЦ Козлодуй. Малките производители обаче ги обвиняват в конфликт на интереси. Ще започнем да варим техни фирми и да показваме кой къде е финансиран и за колко пари. На какви основания се прави извода, че е на лице конфликт на интереси? Примерно при нас членува Българската браншова камера на енергетиците и от тази гледна точка имаме и производители, и потребители, разбира се, големи на електроенергия. За новините на Нова, Методи Владимиров. Париж евакуираха Айфеловата кула заради мъж, който се катери по нейната конструкция. Човекът бил забелязан на височина 149 метра, почти на третия етаж на кулата. Сега директно от Париж включваме Петя Желева. Петя, все още ли се намира този човек на кулата? Знаем ли защо е там? Какво се случва? Здравейте! Ситуацията, поне от това, което виждам аз в момента, е спокойна. Айфеловата кула е евакуирана, няма туристи. Всички те бяха помолили да напуснат съоръжението, а тези, които бяха предзакупили своите билети, да отложат визитата си, която беше планувана за днес. Продължава спасителната операция, но полицията тук заявяват, че няма основания да се притесняват. Все още не се знаят мотивите на човека, защо той е решил да постъпи по този начин. Защото се има предвид, че голямо събитие, Ролан Гарос, освен това предстоят европейски избори. Цял ден в района на около Айфеловата кула имаше протест на таксиметрови шофьори. Така че много поводи, за да бъде отвлечено вниманието. И в момента човекът се намира на Айфеловата кула. Вие няма да може да го видите, аз го виждам обаче на нивото между втори и трети етаж. Виждат се въжетата и все пак от полицията обясняват, че спасителната операция продължава. Това обаче е стандартна процедура. Наистина няма от какво да се тревожат туристите тук, но все пак са задължени да евакуират съоръжението, което следва да бъде отворено до второ нарезане. Добре, от Айфеловата кула, почти до Айфеловата кула, нашият репортер там, Петя Желева, благодаря. Точно така, благодарим. В Австрия прокуратурата няма да разследва бившия вице-канцлер Ханс Кристиан Штрахе заради скандалното видео, което доведе до неговата оставка. Според обвинението няма доказателства за извършено престъпление в видеозаписа. На него Штрахе беше заснет да предлага спечелване на обществени поръчки на мнима племенница на руски олигарх. В замяна поискал подкрепа за спечелване на изборите. Скандала доведе до оставката му, до разпадане на управляващата коалиция и свикване на предсрочни избори. Скандалът в Австрия беше тема и на разговорите между германския външен министър Хайко Маас и колегата му Екатерина Захариева у нас. На въпрос на Нова, трябва ли европейските служби да преосмислят информацията, която споделят с австрийските си колеги, германският външен министър отговори, че в обмена на информация важно значение има именно доверието. За нас Австрия е важен партньор. Това, което наблюдаваме в момента там, е всичко друго, но не и успокояващо. Ние се надяваме Австрия да говори на проевропейски глас в Европейският съюз. А това не можеше да се очаква поне от част от настоящото правителство. Ние искаме да имаме добри отношения с Австрия. Ние имаме добри отношения с Австрия. Популистите, много пъти сме го казвали, са хора, които предлагат на пръв поглед лесни решения на трудни въпроси. Аз също като Хайко не знам дали това ще намали евроскептичните и популистски партии в следващия Европейски парламент, но се надявам това да се случи след този скандал, който става в Австрия. По-късно германският външен министър разговаря и с президента Румен Радев. А новият президент на Украина положи клетва и веднага след това разпусна парламент. В
първия си ден като държавен глава, комикът без никакъв политически опит Владимир Зеленски насрочи предсрочни избори и обяви за свой приоритет решаването на конфликта с Русия. Часове по-късно и премиерът на страната подаде оставка. От повече от 100 страни Владимир Зеленски положи клетва като президент на Украина и получи символите на властта – верига, герб и скиптър. Кампанията на новака в политиката Зеленски беше насочена срещу корупцията. Но днес посланието му вече като президент беше далеч по-различно и ориентирано към Русия. За да бъдат предотвратени повече смъртни случаи на нашите герои, аз съм готов да направя всичко. Не ме е страх да вземам трудни решения. Готов съм да загубя популярността си, рейтинга си. И ако необходимо съм готов, без колебания, да загубя позицията си така, че най-накрая да има мир. Руска делегация не присъстваше на церемонията. Президентът Путин обяви, че ще изчака да види действията на новия държавен глава. А първата му задача беше да разпусне парламента. Разпускам Върховната рада. Слава Украине! В живота се опитвах да направя всичко, за да се усмихнат украинците. Така го чувствах със сърцето си. Това не беше просто моята работа. Честно казано, това беше моята мисия. През следващите 5 години ще правя всичко за вас, украинци, за да не плачете. На церемонията България беше представена от вицепремиера Мариана Николова. И отново у нас с история за изряден данъкоплатец, който се превърна в рекордьор по пътни нарушения. Наложило се дори мъжа да плаща чужди глоби, за да не загуби книжката и колата си. За проблема в системата, разказва Румен Бахов. Гражданин на Минев неочаквано започнал да привлича глобите като магнит. Това не са мои глоби, това са чужди глоби. Цялата история започна през 2017 година, когато започнаха да пристигат писма с глоби по фиш от различни регионални дирекции на вътрешните работи в градове в страната, които аз не съм посещавал. Потърпевшия започнал собствено проучване по случая с глобите. Оказва се, че в качеството си на бивш представляващ на една голяма лизингова компания в България, това са глоби на лизингови автомобили, ползвани от техните ползватели и явно те са направили тези нарушения. При съставяне на глоби по закона за движение по пътищата, когато извършителя отсъства от мястото на нарушението, неговата самоличност се установява чрез справка в база от информационни данни, различна от търговския регистър. Явно в едната система Пламен Минев продължава да се води на предишната му месторабота. И така фишове, съставени на други шофьори, пристигат на името на Минев. В търговския регистър може да се види, че от октомври месец 2009 година аз не представлявам тази лизингова компания и вече почти 10 години по-късно аз получавам глоби на лизингови автомобили. Получателя на глобите привлякал вниманието и на Националната агенция за приходите. Срещу него били образувани изпълнителни дела за събиране на неплатени публични вземания. Забележете, плащам чужди глоби, за да се спася от изпълнително дело. Абсурдна ситуация, защото гражданинът е престанал отдавна да има отношения с това юридическо лице. След последвала намеса на вътрешния министър Младен Маринов и нанесени корекции в системата, проблема на Пламен Минев беше решен. А със сигурност и на други граждани, имащи подобен казус. На негово име не висят никакви фишове, актове, т.е. досието му е чисто. Така, граждани на Минев повече няма да плаща за чужди нарушения. Една здравна тема – първа помощ при изгаряне по телефона. Лекари от Пирогов създадоха безплатно приложение, с което указват първите стъпки за реакция при такъв инцидент. Още от Наталия Герджикова. Дни преди да завърши средното си образование, на Стивън му се налага да посети Пирогов. И то по спешност. Докато ремонтира колата, го залива гореща течност, примесена с антифриз. Смеях един маркуч да погледна дали има течове и надуе двигателя и маркуча избухна срещу мене. За да си предпазя лицето, сложих ръката отгоре и докато бягам, всичко полепна по мене. Докато се облека, бях изгорял целия вече. От практиката си доктор Мартинов забелязва, че хората не знаят как да реагират при изгаряне. Затова решава да създаде приложение с полезна информация какво да направим в първите минути след като се изгорим. И всеки ден виждаме грешки. Грешки има и на ниво спешна помощ.
Тоест, когато медици оказват първата помощ на мястото на инцидента. А адекватната първа помощ може да спаси и човешки живот. Затова най-важното, което трябва да знаем, като се изгорим, да не слагаме лед и мъзнина върху раната, както често казват възрастните хора, а да охладим мястото с вода, да го покрием с стерилна марля или прозрачно фолио и да потърсим лекар. Указанията за първа помощ могат да минимизират оперативното лечение, от което почти всички пациенти се страхуват. Това, което виждаме в момента, е графата електрическо изгаряне и поредицата от стъпки. Има и достатъчно илюстрации, които допълнително да обяснят какво точно трябва да се направи. В практиката на лекарите не липсват и куриозни случаи. Върху самото изгаряне имаше поставен маргарин, яйце, само белтъка, това беше важното, кисело мляко. Всичко това беше увито с един лист от кисело зеле. Въпреки бинтовете, Стивън утре ще отиде на матура, а до изписването му от болницата ще почака поне още седмица. И оттам нататък нещата вече да си тръгнат към бързо заздравяване. Между 50 и 80% от пациентите получават неподходяща първа помощ при изгаряне или изобщо не получават такава. Затова, за да знаете как да реагирате, можете да свалите на телефоните си приложението «Какво да правим при изгаряне», което към момента е налично само за Android смартфони. Благодарим ти, Наталия Гирджикова. В София монтирах стъкленият купол на новата пленарна зала, в която ще заседават депутатите. До момента за ремонта на бившия партиен дом и преустройството на зала София са инвестирани близо 19 милиона лева. Бъдещата пленарна зала е с амфитеатрално разположение, а депутатските места ще бъдат 270. Строителните дейности трябва да приключат през лятото. Кога обаче народните представители ще се преместят за постоянно на новото си работно място, все още не е ясно. А френската кинолегенда Ален Делон беше удостоен със Златна палма от фестивала в Кан за цялостен принос в киноизкуството. 83-годишният актьор получи наградата от своята най-любима жена. От червения килим Делон отговори и на критиките по негов адрес за насилието към жени и хомофобска омраза. Ако съм звезда, искам да ви благодаря за това. Благодаря на публиката и на никого другиго. За себе си Ален Делон казва, че прави три неща най-добре. Работата си, глупостите и децата. И в живота, като на кино, 6 десетилетия след първата си поява в Кан, след случайна среща и нает костюм, актьорът с небесно-сини очи се качи отново на сцената, за да получи Златна палма за цялостен принос. Ален Делон прие наградата през сълзи и благодари на публиката, която го е направила такъв, какъвто е. Звезда на френското кино. Когато започнах тази работа, ми казаха, че ще е тежко, но не беше. Прави това, което искаш да правиш. Това, което беше най-трудно, е да се задържиш във времето. И аз успях. И сега знам, че е трудно да си тръгна, но ще го направя. Преди това обаче исках да ви благодаря. До него в този емоционален момент имаше отново жена. Най-скъпата в живота му. Неговата дъщеря. Във филма Борселино героят на Белмондо казва, че късмета не съществува. Аз не съм съгласна с това. Мисля, че ти имаше много късмет. Късмет да изглеждаш по този начин. Да имаш този талант и да работиш с най-добрите. Но преди всичко мисля, че киното е най-големия късметлия да те има. Заради решението си да наградят Делон, организаторите в Кан станаха обект на остри критики, а в Съединените щати петиция срещу актьора събра 25 000 гласа. В нея актьорът е описан като расист, хомофоб и женомразец заради негови изказвания в миналото. Той обаче отговори, че в живота си е получавал много повече, отколкото е раздавал. Обратно нас, където центърът на София отново ще бъде блокиран, този път заради друго дерби, не Пловдивско, Левски и ЦСКА. Матчът е утре от 6 след обед. В момента сега ще видим и карта, ето я, с района, в който се очаква да има проблеми с придвижването в час пик. Той е около националния стадион Васил Левски. Още за срещата сега от Вили Асенова. ЦСКА изостава само с една точка от лидера Лудогорец, два кръга преди края на първенството. От своя страна треньорът на Левски Георги Додоров заяви, че ще се радва, ако неговият тим успее да спре устрема на червените към титлата. Двубоят между Левски и ЦСКА е утре от 18 часа по Диема Спорт.
Вили, благодарим. Още спорт след малко. Да, и естествено и Костен Кулова ще влети. За постоянно променещата се прогноза напоследък. От нас хубава вечер, хубава седмица. Лека вечер от нас. Темите от деня може да коментирате на страницата ни във Facebook. Новините на Нова. Довери се на опита.